Здравейте хора, ще ви разказвам една история. Преди 2 години, т.е. 2024 и 2023 и тази година не знам кой става. Тоест не тази година, ми 2024 и 2023 там ми се случи и сънувах нещо. Гледайте косата ми, пак казвам, ако го казах. Аз ще ви разказвам какво сънувах. Сънувах, че аз, например, имам мъж на 17, а аз съм на 16 уж. И това май се случи през 2023 или 2024, не знам, но май е 2023. И уж съм родила. Немека съм бременна. И отивам в болницата. Разбрах, че имам дете. И не знам от кой беше. Това е уж история, не е наистина, хора. За да не кажете, ти им пъщи си на 16 или така. И така. И нали, мина малко повече време и разбрах, че имам син. И нали, ми служиха безпокоително, т.е. да съм спокойно. И нали, заспах от това нещо. И ми сложиха без заспиване, нещо такова. Нещо. С една маска на носа, нещо такова си. Доганка сънувах, че умрях. Това е така неща. И сънувах, че тъй умря и нали, когато ще се будих уж от съна, от друг сън. Да. И така става, че буквално си мисля, когато се събудих, нали, уж от болницата и през тези 2 години си мисля, че аз ще умра или бебето ще умре и ми беше доста неспокойно в съня ми, нали, като съм уж на 12, там 16, нещо такова си, аз пък 12, от около съм на 12, да, така да. И отивате в част 2 да разказвам тази история. Не знам какво разказвам, но това буквално беше вярно, че сънувах тези работи и не ме питайте откъде знам тези лекарства за безпокоително, за безпиване, нещо такова си. Така че чао и ще ви разказвам едно нещо в Roblox. Какво ще правим там? Да, пак.